На 54 години си купих първия компютър и ме беше страх да го включа. Гледах другите как работят, как учат и си мислих, че вече е късно за мен. Но вътре в себе си знаех едно. Не искам живота ми да остане същия. Исках да се развивам, да докажа най-вече на себе си, че още мога. Първите дни бяха ужасни, но после изведнъж нещо почна да се променя. Започнах да вярвам повече, да виждам нещата по различен начин и, ако трябва да съм честна, най-трудната част не беше компютъра. Беше да повярвам, че и аз мога и заслужавам следващото ниво. Ако и ти понякога се съмняваш в себе си, може би точно сега е момента да направиш първата крачка.